DHCP сървър. За да виждате менютата, устройството трябва да е свързано към телевизор, монитор, дисплей посредством цифров видеосигнал, RSA букси за аналогово видео и аудио или през S-видео. Информационна лента и списък с канали. След стартиране на устройството се възпроизвежда последно гледания канал. При натискане на бутон ОК в лявата част на екрана се зарежда списъка с канали, а под него в долната или горната част на екрана се изобразява информационна лента. С бутоните нагоре или надолу се избира канал от списъка, като маркираният канал е отцветен в различен цвят. След избор на желания канал той може да бъде възпроизведен чрез натискане на бутон ОК. Бутон Exit скрива списъкът с канали и инфолентата без промяна на текущият канал. Списъкът с канали поддържа множество от групи от канали, като навигирането измежду тях се извършва с бутоните наляво-надясно. Системни и неподлежащи на промяна са групите Всички, ТВ канали и радио. В групата Всички попадат всички телевизионни и радиоканали. В групата ТВ канали влизат само всички телевизионни канали, а в групата радио са изброени всички излъчвани радиостанции. Ако не се предлагат радиоканали, групата радио не се визуализира. Допълнителни групи от любими канали могат да бъдат създадени от потребителя в меню Управление на канали. Информационната лента може да бъде самостоятелно извикана чрез натискане на бутон Info. Инфолентата показва информация за текущо и следващо предаване от програмата на канала, както и за това дали канала се излъчва в HD формат